И какво става, people? Аз съм Шокнес.bg и днес снимаме на Майнкрафт. Тук с мен е Dogger 3D. И така. Сега ще направим едно интервю на този сървър. В момента сме на спауна. Какво? Така. Както виждате, точно това е спауна тук. Има, ето, добре ще Шокнес.bg в Better Gaming. В момента сме 390 играчи. Заповядайте на евентите всеки ден от 8:30. Не забравяйте да гласувате за вот. Екипът на Better Gaming ви пожелава приятна игра. И така, това е. Сега аз за Dogger и някакъв друг човек. Троксис, не знам как се чете името. И така. Как летите, бе? Той лети, аз преди в команда, обаче преди. Ама преди. Аз ще го готвам тя. Всъщност, ето сега ще ви покажа. Тук има за... Готвам! Той е так. Да, виждате, тук има... Така, друго, какво да ви покажа? Лапо. Да, сега ще им ги покажа на хората. Чакай, не бързи толкова. Показвам им първо самия лап за спауна. Ето виждате колко готино е направено. И така. Хорошо ми взел. Така. И ето тук. Така, сега ще ви покажа и другите ларпове. Има Warp Raids, Warp Drop Party, Warp Enchant, Warp End, Warp FPS, Warp Jump, Warp... какво има стъчме с таки? Warp Nailer, Warp Repair, Warp Shop, Warp SMS и Warp Sprint. Сега ще ви покажем Warp... Gratis. Така. Имам най-добрите тъмнел за това. Добре. Така, това е той, както виждате. Ще ми дадеш най за малко. Warp Drop Party. Имат спална отгоре нещо такива. Drop Party. Какво стана? Warp Drop. Нали така се пише, бе, да. Не да влезеш и да излезнеш. Не, бе, няма. Сега, ето, това е Warp Drop Party. Виждате колко интересно е направен. Тук като арена. И да. Сега ще ви покажа. Ето тук, например, и си пише... Какво се пише? Диспоса. И така. Като изцяло сървърът Бе рестартиран на скоро. да, бе рестартиран и сега набираме играчи. Ако искате да играете, може да заповядате. Колко маната ми? Не знам. И 250 може да станеш YouTube. имам 350, не 250. Миляче, кажи си канала. Качи видеото. Ставаш YouTube. Добре. И така, мисля това да е за този ларп като изцяло. Разгледахме го. Доста готино е направен, интересен е, шарен. И така, сега ще отидем на Warp. Какво да отидем? Следващото кое? Warp Enchant. Warp Enchant. Ама какво бе? Warp
Enchant. Така. Чакаме 5 секунди да отидем. Ето Warp Enchant. Тук бяхме. Ама пак да го видите. Ето, тук се пише бъй 100 XP за 100 money. Така, ето, вече сме. Така, 100 секунди ниво. Така. И да минаваме към следващия Warp, който е Warp какви бяха? Значи Warp End. Отиваме на Warp End. Не сложихме разстояние. Добре, ето Warp End. Отиваме там. И ето Warp End. Доста интересни коли има тук направени отстрани. Тук има за пошенки, за хилт, една е за 60 парички, за спид, за регенерейшн и за какво е това? Poison. Виждате колко готино е направено, особено тук с тия колички отстрани, много е готино. Да, от тук някак да изляза. Ето тук трябва. И ето, това е тук. Ето, виждате го. Така ще ви го покажа. Ето го. Доста готино измислен. Там виждаме нещо, което отиваме сега да го разгледаме. Това е супер готино направено, който го е построил. Браво! И така. Добре, да отиваме към следващия Warp, който е Warp FPS. Warp FPS. Сега ще го разгледаме и него. Ето го. Тук за играчите с по-малко FPS този Warp е добър, защото тук имате повече FPS. Доста шарен е направен и той, доста интересен. И както виждате, изцяло е готин. Само и това не знам за какво е FPS код. Няма значение. Нека да преминаваме към следващия Warp, който е... не знам кой е, сега ще го видим. Warp по MPPS Jump. На Warp Jump мисля, че няма как да ви покажа, защото има всичкото. Да, тук не може да се минава. И така, както казах, тук няма как да се мине хора. Така че мисля да продължаваме към следващия Warp вече, който е ние сме на Jump, сега е на... трябва да ходим на Nether. Така. Секунда само. Ето, пак чак тук. Това е този Warp. Доста е готин. И в същото време странен. Защото можете по всяко едно време да умрете. Така сега ще минем на следващия Warp, който е Warp Repair. Да. Не съм много, но аз показвам сега. Тук вече бяхме, показвал съм ви го. Така че можем да минаваме към Warp Shop.
Да, ето го Warp Shop, доста брутално е направен, виждате колко добре е измислено. Тук можете да си купите всичко, каквото искате. Има абсолютно всичко. Ето сега ще минем да разгледате какво има. Аз може да купя малко такова. Добре, не значение. Нека минаваме към следващия лад, който е... Warp SMS. На Warp SMS не знам какво има, сега ще видим. Ето на Warp FP, на Warp кажете го да. SMS има това. This rank will finish when that, така. Нещо май ще цъкаме CS. А? Цъкаме CS и С кой? аз го добавям на това. Добре. Ама... CSGO ли? Цяло. Не, да. Първата ми конфетите. Аз не имам да знаеш. Няма фокус, И така. Нека да минаваме към следващия Warp, който е... Warp Sprint. Да го видим него. Ето това е Warp Sprint. Хора. Не знам изобщо какво представлява. Тук не може. А може да се мине. Да. Доста яко е измислено. Ало, Като цяло. И това така. нещо, бебе. О! Нека ми не пущите. Там се спи. Давай го на Боров. Браво. И така. Това Това ще е от ревюто на сървъра. И ако ви харесва, може да се джойнете. Аз бях Шотнес и до следващия път.